Здравейте, приятели! В края на месец август се срещаме отново, за да споделим увлечението си по българския фолклор. И днес ще видите най-новите записи, които нашият екип направи по време на 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, както и на 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Ще има и песни, и танци в днешното предаване. Вижте кои са групите, които сме подбрали за днешната ни среща. Днес първи в Балкан Фолк ще гледаме и слушаме вокална група Перистера към Народно читалище Развитие 1873, град Пещера, област Пазарджик. В рубриката Откритие ще ви запознаем с танцова формация Нова генерация към Сдружение Вдъхновение, град Кюстендил. Днес имаме намерение да ви зарадваме и с едно веселие в Шуплука в изпълнение на танцова формация Балканджийче към Народно читалище Напредък Елена 1863, град Елена, област Велико Търново. В края на предаването ще ви припомним и четирите песни от класацията за този 8 месец на 2019. След краткото представене на участниците в този брой на Балкан Фолк, сега е време да започнем и да ви представя първата група. Става дума за вокална група Перистера, която представя Народно читалище Развитие 1873, град Пещера. Павел Куцев е нейн ръководител. Това е един състав, който беше сред отличените по време на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Вижте с какво очароваха участниците от Пещера и публиката и журито. Поздравявам ви за този успех, който постигнахте тук на Великотърновска сцена. Бяхте прекрасни. Нека сега и да запознаем зрителите повече с тази формация. Кога е създадена, как се нарича, защо така се нарича? Това е вокална група Перистера от град Пещера при Народно читалище Развитие 1873. Съставът е млад, в смисъл от близо година функционира и за това сме така сплотени и искаме да се утвърдим като такава група.
И затова сме много развълнувани от това, което успяхме да спечелим на Балкан фолк Велико Търново, както и на националния шампионат по фолклор. Какво означава перистера? Перистера, това е гълъб, такава крепост има в град Пещера, която е много красива и който желае може да я посети в нашия град, защото това е старо някогашно име на град Пещера. С момичетата до вас. Нека всяка да каже как се казва и какво я свързва с народното пеене, с този състав конкретно. Аз се казвам Ели Костова. Както каза нашия ръководител, от една година решихме и се събрахме в този състав и пеем. Пеем за удоволствие, преди всичко за удоволствие. И сме много щастливи и много изненадани от този успех. Заслужен е, уверявам ви. Аз съм Петя Билобилева, също от град Пещера и реших да се включа в този състав, тъй като много харесвам изпълняването на народни песни на няколко гласа и акапелно. От кога се занимаваш с фолклор? Близо 12 години вече. От първи клас? Така е, да. А как ще продължиш? За съжаление, ще продължа в друга насока и мисля да кандидатствам в медицина. Пожелавам ти успехи на това поприще, но не забравяй фолклора и когато имаш възможност, отново заповядай на сцените на Еврофолк. Вие? Аз се казвам Теодора Бойкова.
Живеем в един град. Града е, има много традиции в фолклорното пеене. Аз лично се занимавам много от малка с пеене и когато разбрах, че се сформира такава група, благодарение на господин Куцев, веднага с удоволствие отидах. И това, което правим за близо една година, за нас това е голям успех, голяма радост, голямо щастие и се надявам така да бъде за в бъдеще. И винаги, даже групата да стане по-голяма, за нас това ще бъде голяма радост. Радвам се, че се срещнахме и се запознахме днес във Велико Търново. Желая много успехи на вашия състав и да се надявам да се видим скоро отново. Благодаря ви много за гостоприемството и за всички хубави думи, които казахте за нас. Срещата с изпълнителите от група Перистера. Сега е време да ви представя и формацията, която се нарича Нова генерация. Тя е към Сдружение Вдъхновение град Кюстендил. Евгений Вучков е нейн създател и ръководител. Този състав беше сред номинираните на 8-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и спечели специалната награда на телевизия Еврофолк. Чуйте представителите на нова генерация Кюстендил. Thank you.
Здравейте и добра среща в град Хисаря. Как се чувствате сега, минути след сценичното представяне? Ами аз мисля, че това, което държа в ръцете си и в себе си, при положение, че тези прекрасни деца от нова генерация получиха номинация за гран-при, по-щастлив ръководител от това няма. Хайде да ни разкажете повече за нова генерация. Ами ние сме, може би, един от най-новите състави в цяла България. Само тази година честваме 8 години от създаването си. Тези прекрасни деца съм ги взял от детските градини, от първи клас, още от училищата и се опитвам да ги уча, да ги накарам да се заобичат българския танцов фолклор. Преди това съм бил главен художествен ръководител на държавен ансамбъл Струма, град Кюстендил. Работех само с професионалисти, но удоволствието с децата се оказа, че е 10 пъти по-голямо. С какви танци се представихте днес? Танците, които играхме днес с двете възрастови групи. Едната беше от Тракийска фулклорна област, Тракийско надиграване, а другото е нашата емблема за момента от предстоящия ни юбилеен концерт Вашко веселие, което е характерно за района Северна България. Какви други участия сте имали? Децата за 8 години имат над 74 награди. Първи, втори, трети места от различни конкурси в цяла България. Съюза на танцовите дейци, танцовите дейци в София, в Микрево, в Оросе, Вие Цървули се кинат. Миналата година спечелиха костюми за награда. И въобще цяла България обикаляме с удоволствие. За първа година идваме в Хисар. Какви са впечатленията ви? Разкошно. Аз бих казал, че такава организация ми достави удоволствие на мене като човек от старото поколение. Много малко са местата, където имах такава хубава организация и такива прекрасни условия за концерт. Благодаря ви много. Човек върши чудеса. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря ви, продължаваме след изпълненията на нова генерация. Сега е време да ви представя фолклорна формация Балканджийче от град Елена. Съставът е с ръководител Йорданка Гранчарова и е един от медалистите по време на четвъртото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. Един от златните медалисти. Да видим с какво заслужи това престижно отличие съставът от град Елена. Thank you.
16-ти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Когато има хубави песни и танци, времето минава неусетно. Така е и в нашето предаване. Стигнахме до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте ги! Имаш моме да я прега. Арне!
Janko Sofijska Devo. I kjo. Така, приятели, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път.